знаешь, друга си сега. Но аз не мога да заспя, пред мен са тези дни, когато с мен се води игра. Готов съм сякаш да простя болка стила в мен. Не дава нито ми покой. С приятелят ми най-добър да сам избяга ти. Сякаш всичко в мен. Ти закъснял,
ужасно, ужасно закъсня. Дами и господа, това беше от мен за тази вечер. И от Синдиката. Георги Станчев и група Синдикатът.